И здравейте, аз съм Илия Златков, днес ще играем Майнкрафт. Оцеляване епизод 2, ето тук е с ледър костюм почти. Има само хелм. От зомби, преди малко убихме зомби, заради не можахме да правим клип. И сега започваме, ако ви харесва това видео, искам лайк, защото тук съм много красив. С моя братовчет Варбан. Здравейте. Ето го, то при мен отляво. Отясно. Да, от моята страна наляво. Ето ляво. И така, и сега само трябва да си направя от настройките камерата. И тук веднага има дърво, мога да чупим. Така. И ето, да чупи дърво. Добре. Ти направи ли за змол се чупи? Да. Сигурен си? Да. Ти го взе едното дърво. Две взе. Човек. Ай! Зомби! Пази ме гърба, бе, топчо. What the fuck? Аз ще му взема бронята. Това е голд броня, бе. А, да. Аз ще направя меч. Край, умрях. Абе, какво ти става на тебе? Какво ядеш? Помощ! Ти къде си, бе? Пази ми гърба, бе, ще ме убие! Аз не мога да бия. Ти умря ли това? Чакай, бе! Ела ми ти сега. Ще видим... Не го убихме. Значи, бързо трябва да си направим мечове. Трябва да убием зомбито и заради беше малко по-тихо. Опа. Давай да чупи дърво. С 40 FPS съм. 46 даже. Да. 44. Тук е малко по-спокойно и на него е 42. На мен е 44. Това е добре, защото сме близко. Има светлинна връзка. Давай да чупи това дърво тук. Аз ще направя крафтинга. Ето колко ни трябва за мечовете? Две. Общо. Аз направих един меч, една кирка. Ето тук ще чупя стоун малко. Да чупя ли още едно дърво? Да, става. Okay. Този път няма как да умрем. Майко, с 33 FPS съм. Хора, както виждате отгоре, 45 FPS, 44 сега, а пък на него е само 42. Хора, 36. Това е добре, това е добре. 30-40 са добре, за 36 нагоре. Готово, аз щупих това дърво. Окей, напри си Акс. Какво? Акс. Да влезна в това. Така. Ето тук има кол. Какво правиш? Трябва да направим къща. Малка къщичка да има. Нали? А, виж! Ти вече си готов. Ти взе 48. Да. Ебате. Че аз не видях. Само две кол имаше тук. Къде бе? Ой. Ти. Ето ме. Ми. Това да го вземем ли? Така, да, вземи го. Аз ще взема тук храна, тук има крава. Долу има веднага мина. Има спаунър, там няма да ходим. Защо? Ама то вярно. Зомбита. Спомнеш ли си? Да. Зомбита! Как се хвана? Човек, бе, стига. Ей, оплаши ма, ей. Идват! Пък аз оби... Аз съм гладен, гладен. Ще умра. Няма как да умреш. Ще умра. Чакай, ела. Ще умра от глад. Ела. Ела, бе. Къде си? Ела, ена тука. Ох. Извинявай, без диск.
Ще качиме тук към... Тук горе. Чака. Обаче аз не съм гладен. В играта. Оф, аз мисля, че наистина. Не, не съм. О, what the fuck? Какво? Я ела, бе! Идваме и сега. Гатилата! Красота, бате! Красота! Просто. Чакай, кобълстон трябва. Това беше... Това е красота, нали? Няма да отиваме там. О, има такова, виж. Това е гранит. Аз мисля, че е айра, наистина. Това е гранит, бе. Прилича. Гранит, чака. Е, ти си с кирка. Аз имам кирка, бе. Аз нямам. Ми напари си. Е, как? Лесно. Я дай крафтинга. Крафтинг. Крафтен. Това? Да. Добре. Сложи го. Просто. Така. Да, отка. Направи ми кирка. А? Кирка! Окей, бе, не викай. Ето, заповядай. Къде? Ето, фърлям ти. Ето. Ах, ето. Така. Така е по-бързо. Ей! Чакай, отивам за кол. Ето, тук има кол. Аз съм тук близо, да знаеш. Не съм надалеч, не отивай никъде. Да, бе, аз ще видя това име. Името. Аз съм долу, бе, виждаш ме. Така, 9 за сега купчета. Такива. Пак ти купчета. Я ми дай. Те е 9. Добре. Стой, има още тук, още 3-4. Ела да ти ги дам. 13. Ето ти. Че да взема това тук. Овцата. При мен е тъмно. И при мен. Разбира се, че ела тук да ти дам това. Ела бе, ела. Ела тук горе да се качим. Оф, управи времето. Ти трябва да го оправиш. О, вярно. Ай сега, стой. О, така. Така. Ама ти го направи на нощ. Ти го направи. А, готово. При теб светло ли? Да. Ара се качам горе. Добре, ела да ти дам това. Чакай бе, чакай. Първо да трябва да се качим горе, дай. Или аз имам. Или дай. Е, ти не знаеш какво искаш. Е, какво? Ела. Ела, ай си земи. Ела, ай си земи. Има достатъчно храна. Ето. Thanks, very much. Да чупя ли още? Чакай. Ама аз съм гладен. Наистина ли? Не бе в играта, бе. Чакай, ще ти дам сега. Ето. Аз имам стейк. Фрай каквото и да яде. Имаш ли? Е, там са, виж. Зад. А, ти под тупа къде се хвърли. Ами да. Ами две ти дам. И аз имам 3. Гледай, аз направих и легло, за да спим. Окей. Аз ще чупя още. Аз ти имам за дърва или аз имам. Така, още един път. Чест. Така. Хух! Не умряхме. Радвам се. За малко да умрях. Да, от голд зомби. А ти беше на 3 сърца. На 1. Да, аз видях, ти беше наполовина, Вер. Тук в честа има работи. Че да служих.
трева. Малко да има. Ти какво правиш, човек? Какво майнваш ти? Бедни сме, нямаме пари. То пък. Е, в играта няма... Отвори тъпия чест! Кой? Не бе, аз тук да отворя тъпия чест. В играта сме много... Че заяква нещо. Ние сме бедни в играта. Не можем да си намерим... Да, още нямаме диаманти, веро. Ама сега ще намерим. Не се бъде, ще дойде Томик. Тук малко предпазител. Поне. Тук за да пазим. Малко. Не можем да си купим дърва. Да. Да, вярно е, вярно. Да. Тати печка. Да. Сти. И тук... Сти от тати печка. Той беше. Хайдин Тахан. И тук... Хайдин Тахан. Кога? Е, кирката ми я няма вече. Две минути. Кирката ти я няма ли? Да. Две минути, как ке биби собин. Окей. Тук беше майка ми преди малко. Така. Чакай, какво послагаш? Чакай да видя. Нищо. А, кого стол. Е, тук малко да пазя. Е, кирката всяка. Какво е кирка ли сега? Трябва. Ето, вземи тази кирка. После ще я върна. Гли къде фърлих, чак. Ама споко, ама и та ще изчезне. Ама си направи нови. Е, да. Ти можеш да режеш, нали? Например? Ами, от видеото. Например? От видеото, където го прави. Не знам. Можеш, да. Я съм го правил. Ето тук е малката врата. Предпазите пък. О, чакай. Тук не трябва. Твоето е на червено вече. Кирката ти. О, шит. Е нищо. Е си направо. И аз. Да. И ти. Си направиш кирка. Така. Уф. Но то няма смисъл. Ето, то даже вече свършиха кирката. Ама защо само кубостон? Не знам. А сега как ще такова? Мъка. Да. И ако... И до тук свършваме, ако ви хареса това видео, искам лайк. Нали? И след един час пак ще има видео. И чао. Чао.